И здравейте, потребители на YouTube и VBOX. Аз съм Иво Йовчев, аз съм КФГЗ и днес с мен е КФЗЗ и днес ще играем в Космикрафт. Днес ще направим банка. И добре, айде да започваме. Тя ще е под земята, защото повече ни кефи. Така. Е така, ще има стъвички. И да знаете, Космикрафт е много як сервер. Той има комплекти, като имаш някакви много IP-то ще е дадено в описанието. И може да играете с приятели, серверът е много забавен, има даже и GTI. В друг епизод може да ви покажем даже GTI-ката. И така. Чакай, пиши, така, добре. Аре, колко ще добавя може? Аре, дай още малко. И извинете, чакайте, съм малко ще спра клипа. Ето ни нас, върнахме се. Продължаваме с банката. Сега ще вземем айрон. Където пи айрон? Тук. Така. И ние правим банка. И така, ако някой има сървър, може да направи банката по нашия начин, ако ви харесва въобще. И така. Според мен нашата банка ще се получи хубава, защото по принцип под земята стават някои неща много хубави. Сега да го издълбаем. Ще има сейф даже. Готино ще бъде. Клипът няма да е кой знае колко дълго, защото ще стане много дълъг и просто няма да е кой знае колко дълъг. Така, дай още напред. Яй, абе стига толкова. На тук ще е сейфа. Така. Така, ти слагай айрон. Сега тук да направя тук място за сейфа. Ние го правим на креатив, защото на Survival ще ни отнеме доста материали. И така, дано ви хареса. КФЗ, ти нещо няма ли да кажеш? Ела хепни тук малко за сейфа. Мисля, че този клип ще бъде на части, защото няма да успеем да го направим. Частите ще бъдат по 5 минути. What the? И добре, това беше първата част от как да си направим банка. Дано е харесало. Има втора част, която ще се качи. И аз бях КФЗ, с мен беше с мен беше КФЗ. Дано е харесало. И до нови срещи.